Здравейте! Аз съм Люши и в днескашното видео, което е второто от поредицата с фейс йога упражнения, ще ви покажа как с 3 любими мои упражнения подчертавам скулите си и ги правя по-изпъкнали и по-добре изразени. Чрез тези упражнения вие може да поддържате кожата на лицето си без бръчки, опънато, здраво и сияйно, да го контурирате и да го направите то да изглежда по-слабо и по-добре оформено. Това става, тъй като тези фейс йога упражнения действат на лицето ви като натурален лифтинг, без да ползвате никакъв грим и ботокс. То ще изглежда по-здраво, по-сияйно и по-добре контурирано. Упражненията, които ще ви покажа, може да ви изглеждат малко смешни и странни, но имат страхотен ефект, така че нека да започваме. Преди да започна с основните 3 упражнения, ще направя лека загрявка на зоната на скулите. Всъщност ние ще работим с мускулите на скулите, така че загрявката ще е: надуваме бузите си, ето така. Надуваме бузите си с въздух и започваме да редуваме, да вкарваме въздуха първо в едната буза, след това в другата буза и това го правим долу-горе 10 пъти или 15. Задържаме по 1-2 секунди. След това започваме отново да прекарваме въздуха, само че отгоре надолу, зад зъбите си първо, горните, после долните. Отново това го правим 15 пъти и с загрявката сме приключили. Вие сами ще усетите, че тази зона започна да ви се загрява и сте готови за първото упражнение. А то е следното. Правите ето така, заставате ето така и с лек натиск от ръцете към бузите ви, т.е. трябва да намерите коста на скулата къде ви свършва и в тази вдлъбнатина да сложите ето така ръцете си, натискате в вдлъбнатината и започвате да се усмихвате. Като се усмихвате максимално широко и задържате по 2 секунди при всяка усмивка. Ето така. След като направите по този начин усмивките 20 пъти, започвате да го правите отново 20 пъти, но този път без да задържате. И така до 20. Веднага ще усетите, че мускулите ви започват да се стягат ето тук и правите 2-3 отпускащи движения нагоре и преминаваме към второто упражнение, а то е упражнението рибешка устичка. Стискате си, засмуквате си бузите ето така, като рибка и задържате 30 секунди. И така до 30. Правите си лека почивка и правите отново рибешка устичка, отново 30 секунди. И така до 30. Правите си малка почивка и трето повторение, отново на рибешката устичка, отново 30 секунди. И може да преминем към третото последно упражнение, което съм избрала да ви покажа за скулптурирането на скулите. Хващате ето така лицето си, като долу-горе на половината ви буза трябва да ви е края на ръката. Ето така. Прихващате, съвсем лекичко натискате и започвате
да издърпвате устните си напред, все едно правите муцка. Гледате да издърпвате максимално напред, да разтягате. След като разтегнете и задържате 2 секунди, прибирате и правите ето така, все едно казвате Тоест, цялото упражнение изглежда последния начин. Отново поглаждате, за да отпуснете мускулите и с това приключвам с 3 упражнения, които съм избрала да ви покажа за днескашното видео. Надявам се, че са ви харесали, че ще ги пробвате и съм сигурна, че след известно време повторения ще видите резултата на своето лице. В следващите видеа ще ви покажа как да се справим с бръчките около очите, как да се справим с проблемната зона под брадичката или така наречената двойна брадичка и с други хитри идеи, с които може да направим лицето ни да изглежда с години по-младо, по-опънато и по-сияйно. Довиждане!